Здравейте, YouTube! Значи, казвате си, сигурно съм чит, но не е така. Искам да ви поясня, че ми падна и такова картоф от зомбита. Нека видим какво имам. Ето това и... ще намерих 6 Iron, сега ще си направим нещо, чаках да го направим в смисъл в епизод, сещате се. Тук не знам какво ще сложа. Ето ми мината. Тук изравних. Така. Няма да ходя надолу. И ако се питате се за кой течер пак играя, не е тайна, но няма да ви го казвам, защото не си спомням точно името как му беше. Нека кажеш ми зарадите на VBOX, забравих. И така, сега ще изчакаме се... така, така, мафак. Сега си направим една желязна кирка. След това си правиме... не знам какво си правиме. Това... всяка се изпече. Ще сложа още някъде толкова кол да си има. След това слагам това. Окей. Сега имам много храна. Значи... имам още. И поради това, че имам много храна, сега ще цепна това наполовина. Даже е така. Е така. Така кавърстон ще го оставя тук. Това ще си го... не, ще си взема малко кавърстон. Може би... е така. Толкова ми стига. Това сам, че го оставя. Айрана няма ми трябва. Имам си доста оръжия. Така. Да си направя ферма май в този епизод. Не знам. Да, ще направя една ферма. Само ми трябва дърво имам. Дърт, окей. Окей, цепа го цели. И ще си правим оградки. Окей. Магае. Леле. Окей, остава за един меч. Хоп. Окей. Сега... така, нека... не. Какво прави аз? Окей. Тя няма ми стигнат. О, мага. Врата ми е била отворена. Няма значение, сега трябва да си направя... ох, леле. Трябва да си направя една шибана... сещате се. За да... така. Окей. Това естествено да ми свърши работа, това ще го махна. И без това имам 4 слика, които искам да пазя. Порасна е трава. Окей, сега фермата ще бъде... махтила. Добре. Така. Фермата мисля да е някъде близо до къщата, примерно. Ако го махна това... без това ще ми трябва да се дърво, това дърво ще го отсека. Имам си още. Окей, хора...
Значи сам точно нямам какво ви кажа, защото... И аз не знам защо. Не знам. За сега играш с моят приятел Дефенидок. Проц. Не, по дяволите, мамка му чува. Много ми е бавна мишката нещо днеска. По дяволите! Окей, само малко ей така. Ей, той е ред. Е така. Ето е ред. Може би и другия. Не, няма да го правим, че е доста голям. Сега идва ред на кирката. Кирката. Сега трябва да сечем и шиваните дървета, това ще бъде малко гадно. А може би не. Сега фермата не знам къде ще бъде между другото. Наистина не знам къде ще бъде фермата. Може би е така 10-4, може би едно, тук ще бъде едната ограда. Тук ще бъде другата. Или пък не, тук няма, може да няма ограда. Или... Дай да махнем още. Е така ще махнем и този ред, за да имам повече пространство, че не се получава нищо. Аре, да. Окей, последно. What the fuck, бах ти лага, брато. Трябва да го виждате... Мрази лак. Ще да се казват, такой не мрази. Не знам, брат. Искам сега да направя една реклама на една игра. Казва се Infinity Leg. Да, Infinity Land се казва. Значи има и само за iPhone, Android, какъв Android е? Android от 4 нагоре. И не е, нали, ще мога да играете, аз играя. Може да ме видите, пише се Табаков 2. Табаков е, деца пише само, е брат ми. И така, мога да си играе също така на Apple, в смисъл на iPhone. Да, сещате се, на iTunes. Ейте, за текст става въпрос. Окей. Къде ще стане днеска, много не ми е до Майнкрафт. Но ми се играе Jump. Някой ден ще започна да правя, даже може и да започна да правя такива рандом клипове. В смисъл, не такива си правя, си играя просто. Защото аз съм се престрестил да цъкам. Окей, само ще направим фермата и няма да правя нищо много. Да покопаем малко в нята, но може би няма да правя да се бие с зомбите, не съм сигурен. Ама той май се стълва някъде, не се бие. Не бе, това не трябваше да го правя. Това не трябваше да го правя. Shit. It's too late. Окей. Дяволите. Ето, така. Би трябвало да... добре. Така. Това. Да не могат да ми влязат. Омага. Тук няма как да влязат, защото... Ще взема и тия работи. Ще си ги взема и са. Тия двете ще ми трябват.
Все пак мината ще е дълго. Колко мината тук аз... Няма значение, само ще сложа едно такова тук. Едно. Казах едно, ама няма значение. Ей така. И сега само трябва да си поставя... да си направя една оградка. Не оградка, тако. Не ограда... Имам чувството, че нещо ме дорасва. Имам. Абе, бахти, тъшак. По дяволите е. Окей, сега тук това трябва да се почисти е така от тук. Само трябва да внимавам крипър да не ми падне отгоре, че аз уж го заградих. Ей така, ама и там. И там да го направих. Аз взех това. О, шит. Само не знам на какво играя, че да проверим. Писва, омага писва. Аз се чудя защо няма никой. Може би трябва да легна. Не, може би направо тим да легна. Да, Рейми мапа ми е изключен. Не знам как да го включим в това. Е така, сега ще махнете около този столон тука. Красота. Нашите... Омага, още ли бе? Окей, и който гледа Революция Z, нека поставя един коментар, просто защото го гледа. Да, добре, как искате, няма значение дали ще сложите коментар. Просто ако гледате Революция Z, пишете, много напише мене. Аз го гледам. Доста ме кепи и честно викам, чакам пак да го гледам. Само, не съм много запознат, защото много не гледам телевизия, гледам само това нещо по BTV. И... това не го спряха, не знам вече колко време не го дават. О, шит. О, мъгъл е. Ох, леле. Пет snowballs. Аз ако чак да правя... да, се кача. О, леле, за малко долу. Окей, последното. Аре, бе, бах ти тъжак. Да, окей. Не замислих се. О, мага, това дърво е супер голямото, бе. Окей. О, да, наистина носим слепо английски, така че не дейте много да говорите. О, шет, бе, само за едно. Качвах толкова. Не. Качвах се също така и да се поставя. Окей. Така. Вали го поставя тук, това така. Това така. И това така. Сега тук трябва да дигна е така. И сам перфект. Перфект. Окей. Само ми трябва една кофа с вода. Аз имам айрон, намерих си за кофа. Само ще е до нас. Да си оставя щуротите.
Значи това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Това не ми трябва сега, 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 това не ми трябва сега. Значи сега дървото само взимаме и ще пусна да се пече шибания айрон. Къде отиде? Добре, и така става. Това го оставам тука. Може да си направя 2 блока. То дърво няма ми трябва. Картоф. И сега да си направя една кофа. Само да видим, тук има още една дърво. Да оставя, да си направя още клечки, да си направя още клечки, е така, 7, 7, 8. Не. Добре, тия 10 би трябвало да ми стигнат. Не съм сигурен, само ще да взема и вода. Не! Ще направя това на луден планкове. Отивам си да вземам вода. Какво казах? Не. Само да не ми влизат зомбите, тук че ще ги педа. Щях да вземам картофа, леле. Стъгнах да правя... Леле, колко съм момен. Добре, няма значение. Проще слоточевте тук. Тук. И да, тук ще седи то. Един тук ще махна. Окей, тук стигам ли го? Не. Добре, ще ги махна сега там. Ще се кача и ще ги махна. Не, първо да оправя това тук. Вече зомбите са прекалено умни и ме е страх. Не зомбитата, и криперите, и скелетите. Много са умни вече. Е така, примерно. Тук няма как да минат от това. Окей. Тук... Омага е! Така. Само ще го отсече това дърво, че ме дразни. Окей. Сега е това така. И естествено ще ми трябва още... Така, аре, какво много ли ще отвърна? Окей, 14. Килата, бейби. Не, просто знаете ли какво ще направя? Няма си бъде толкова. Видите неща. Това просто ще направи така. Това ще си го взема. И това тук ще го сложа. И после до това. Леле, какво направих? Аз не знам. Само ще един торжен и се спална чигоните. Зомбите тук. Сега няма да го правя, защото няма време. Окей, докъде е? До тук, да. Ай, ще ги сложа. Тия два. Добре, така добре. Сега остава така цялото да го таком, затова ще го направя сега. Ще направя още малко. Малко луден планкс. Направя половината на това. И още една ще сложа. Така.
Така. Окей. Добре. Окей, бати лак. Добре, така става. Харесва ми. It's okay. Останаха ми. Трябваше да си направя едно нещо, така че го направя сега. Не, няма ми стане. Така с ваше ям... И съм 23 лева, да. Аз ви казах, че си бия с много зомбита. Ма вие ми вярвате. Окей, сега трябва да си направя мината. Мината това. Само слова това тук, да взема къде отиде. Ето я. И се прецаках. Примерно тук слагаме 1, 2, 3. И тук слагаме една вода. Значи, ето тук ще изкопая за... за такова. Тук ще бъде за вода. И тук ще бъде за вода. Окей. Така, само ще направя това нещо и ще спирам, защото май стана дълъг. Не съм сигурен. Не знам вече колко време снимам. Може би 20 минути. Може би малко, може би повече. Ей така. И сега тук съм само една. Оп! Изкрай. What the fuck? What the fuck? Подява ли какво става това, бе? What the... О, мага е. 26 минути може би снимам. Не знам. Може би по-малко. Там някъде съм. Окей, вече е безкрай. О, мага. Какво тук едно слагам, тук едно. Какво тук е... О, мага. What the fuck? Няма да замръзва водата. Просто казвам, че няма да замръзва. Друго не съм казал. Естествено тук само една вода. Знаете ли какво са? Как има зомбита? Слушай само да... Fuck it. Holy crap. Окей, надявам се да е станало нещо. Само да не дойде да ни е крипър. Ако дойде, трябва да чупа стъклото. Fuck it. Три, 2, 1... Скачай. 3, 2, 1... Скачай. 3, 2, 1... Скачай. Добре, Gunpowder имам, а няма да ходя да го взимам. Само ще си... Това градинката. Окей, тази вода ще сложа тука, понеже да, няма много работа, така. Едната част там ще са картофите. Другата част е тука. Ще са е това. Уит. И така, други път ще поправим водата. Shit.
Да, и така трябва да бъде, защото иначе се такова водата. Иначе се пребава от всекъде водата. В смисъл става така. Видяхте, става айсблокче. Старахме да не даде скелет. О, мъгъл е. И да, хора, май това беше от мене. Надявам се да ви е харесало, да дадете лайк и може да ми предлагате някакви работи да правя. Естествено, някой ден, когато ще намеря диматни работи, ще идем в Недъра. Ще идем в Недъра. Да, точно така, чухте ме. Добре, не знам я защо го казах това, ама няма значение. Да, хора, отиваме в Недъра. Супер, Добре, аз имам една идея, преди да свърша с клипа. Ще така кабелштойн. И ще направим такива малко. Дайте така си се върна всичките. Само правим. Направи го е! О, мъгъл е! Чакалака, чикита, чики. О, мой, та храна е за мен. Това е тука. Това е тука. И хора, трябва да затварям. Имам време, ама така. Аре, чао хора, много сте харесали клипа, защото не си играе в този свят. Още не съм се развил чак толкова много, за да ни харесва. И да, хора, аре, чао, много ме кефите, абонирайте се за мене, абонирайте се за новия ни канал с моят приятел Funny Dog Prod. И той се казва BG Epic Gameplay. Просто, значи, все още качваме поредицата ни на Stay Forever Together. Значи ние минахме, просто той той не я качва веднага. Просто той чака не знам колко време, за да качи една серия. Аз просто ги качвам бързо. И така, хора, за 2 дена направихме 100 гледания, за което ви благодарим. 100 гледания за нас за един ден, това е доста. И 9 сабскрайбъра за един ден. Това е просто добре на неговия канал. Просто неговия канал, нали? Не знам вече колко време го има, но той в момента има 9 и един е от мен, другия е от нашия канал. И за това виждате какво развитие направихме. От една страна се абонират за мен, от една страна за нас, двамата и за него също така се абонират. И това става много яко, защото просто когато сме двама човека някакси по-лесно, защото не винаги трябва да качваш. Може да си направим някакъв график, понеделник, вторник, той и така нататък. Да. И така, хора, надявам се да ви харесал клипа. Абонирайте се, сабскрайбвайте се и лайкайте, коментирайте, дайте идеи какво да правя. Виждате ми какви са ми ресурсите. Ето го fucking Creeper. Човекът, който е създал Minecraft. Do you want to die, Creeper? Yeah, I want. О, мага, не го встих и добре, това беше от мене. Надявам се да ви харесал, коментирайте, сабскрайбвайте се. Давайте лайк на клипа. Абонирайте се за нашия нов канал. И там също се, нали, коментирайте нашите клипове. Давайте ни идеи какви други клипове да правим, в други поредици. Мислим да правим Survival Instant поредица. И това беше, аре, чао.